Часовник. Наричан по различни начини, машината отмерваща времето има дълга история. За да се научи как да се движи във времето, човекът изобретил часовника. По време на Възраждането, часовниковите коли отмервали часовете за работа и почивка, но и често се разваляли. След освобождението обаче, като символ на прогреса, часовниковите механизми започват да се внасят от Швейцария, да се монтират и да разкрасяват важни обществени сгради, отмервайки настоящето там, където градското присъствие е най-пъстро. Такъв е този часовник. Преди да дойде в музея, часовниковият механизъм с циферблат е украсявал най-красивата сграда в Горна Джумая, тази на кметството. Той е вероятно с австрийски или швейцарски происход, а камбаната е отлята от пловдивски майстор. На нея са изобразени Богородица и Младенеца. Сградата на кметството е един от най-представителните символи на Горна Джумая от онова време. След електрификацията на града през 1929 година, мъждукащите улични фенери се заменят с електрически крушки, а това допринася часовникът, украсяващи без това великолепната сграда, да се превърне в акцент на градската среда и символ на новото време. След реновирането на сградата през 2004 година, старият часовников механизъм е свален и пренесен в музея.